Хора, в това видео ще видите как подобряваме отбора. В неща взимаме, отваряме много пакети и ще видите после целият отбор. Айде да преминаваме към видеото. И преди това лайкнете и се абонирайте. Хора, сега отварям пакет, който взех. Взимайте го всеки ден. Ви изиграте си набързо обективите, дава ви и други неща. И този пакет е добър. Може да ви даде нещо. Локаут. Да. До Англия. Вратар. От Саутхемптън. Рамсдейл. Да. 9-9 Рамсдейл. 4 милиона. Заради това минавайте си квестовете, хора. Айде. Имам една точка и ще отворим този пакет. Да видим какво ще се падне. Ще взема джемовете. Хора, събрах джемовете и ще отворим този пакет от 101 до 150. Да видим какво ще се падне. Искам един Малдини, Матеус. Дай Матеус. Дай Малдини. Италия. Бразилия. Съда. Отбрата Жуал Педро. 104. Окей, това. Хора, събрах джемовете и ще отворим този пакет от 101 до 150. Да видим какво ще се падне. Искам един Малдини, Матеус. Дай Матеус. Дай Малдини. Италия. Бразилия. Съда. Отбрата Жуал Педро. 104. Окей, това. Отваряме този пак, който едва ли ще ни даде нещо, ама все пак. Локаут! Ма не дай. Не знам кое е това. И както винаги ще ни даде най-слабия товар. Ето ги Rivals наградите. Най-после са тук. Ами няма. Здравейте, хора, сега ще отворим два пакета от стора, може би, да. И ще видим и още един пакет, който след малко ще видите. Първият пакет ще бъде този. Един Буфон ще бъде много добър. Уникално. Сега да видим малко димове, като се върна за този пакет. За ето този пакет пак ще се върна. Имаме при XG екшенджовете при Division Rivals имаме да отворим. Кой да отворим? Този, който може би ще е по-добрият. Да. Защото е трейдъбъл. Мога по принцип да отворя 4 такива. Не мога. Не мога. Аз нищо не мога. Добре, хора. Много добре беше вам. Хора, включвам и този пак за това видео. За още един за 3000 джема. Миналия пък беше Ван Девен, сега един Салах. Ще видим кално. Да видим. Салах. Искам Салах. Англия!
Де съм? Бех от Арнолд! Трент Александър Арнолд! Той е 101. Това ще отворим. Имаме до 107. Да видим. Значи искаме Уелс или Уелс или Италия. Уелс или Италия. Аржентина. Седим. 102. Сега ще вземем нов защитник и ще продадем тук е отборът с Дейвид Бекъм, Депол, Райс и ще продадем Мартиньос. Гледайте кой ще бъде новият защитник. Тимо Деяр Галери. Това са много между Диас и между Салиба. Но накрая видях тази картичка. Както знаете, видите, че е една най-големите легенди на клуба ми. И ще се види 105 оверал на Видич. Локаут фани Сърбия. Централен защитник икона. И това ще бъде Видич 105 оверал, който струва 2 милиарда коин. Слагам го на мястото на Маркиньос директно. Свалям и оверал. Сега ще се кача. Имам само един Марчарано, дал съм си другите. И вече би трябвало пак да сме си 106 оверал. Ще му дам Defending. Оверал сме с Видич, който има уникални статове. Немanja Видич. Тук. Сега ще прехвърлим точките на Маркиньос към него. И това е Декларайс. И той ще стане на 10 лева. Другите точки ще ги прехвърлим на други футболисти. Ще дам на Райс. Евка. Вече статовете му са много. Сега време да продадем Маркиньос, който ще свърша. И скоро ще ме видите с около 400 000 коин. Хора, този пакет. Аз видео, да знаете, го снимам от много време. И искам просто един Салах. Салах! Искам Салах! Дай ми Салах! Добре. И сега Салах. Мохамед Салах. Египет! Страйкър. Не. Това е Мармуш. Скамнаха ме жестоко. Хора, за това мощно видео отвориме още един 101 до 107. Искам Уелс или Италия. За кой път го казвам, не знам. И това ще бъде Египет. Мармуш. Окей, хора, чао. И ако ви е харесало видеото, оставете лайк, абонирайте се, както казах в началото, и ще се видим следващия път. Чао!